Сега ще видиш. На Фейсбук гледам някакви енсите с настроените си рими. Хей, елай, помогни ми да развиеме хип-хоп културата, да видиш къде е underground арматурата, да ти влезе процедурата на бързата римата. И на мен ми омръзна, да, от твоите слова, от твоите неща, само замислени чикиджийства. Ето там ще те оставя да си лягаш, сам да се оправяш, брат. Исках да ти кажа аз веднага как се влиза, че на микрофона не се посяга. Сам си правиш рана, всъщност в главата какво точно ти остава? Имаш ли някакъв мисъл или смисъл? Просто точно съм преочистил твоята мисъл. Видя ли този смисъл? Влезе ли, брат, в моята мисъл? Много думи на еднозначни или, брат, какво означавате? Ти се чудиш. Ела да се обуваш, искаш ли да видиш човека как ги пазарува тука? Всъщност ги изкарва на момента. Ще видиш кой е пак агента. Така, докато си седа на сенка, пия си ракията, вие сте помията. Мога ли да разбия на тоя чикиджия цялата свитата? Нека да те изпуша с двата си пръста, дето вика оня ще те изтърпуша. Аз от римите си пуша това, което всъщност ти не притежаваш и че не ставаш, току-що осъзнаваш. Я кажи дали с МС-та се ебаваш. Всеки ден гледам някакви гейски порнота се разиграват в метаформата на оня всъщност е лява. И да му кажа, брат, просто не става. От улиците идва ли или на такъв се прави, но сега гледам как умелощена ми борави. Ще се справи с яките ми думи, ще ги опъвам като дърт метал струни. Колко пъти трябва да се повтарям, че раната в душата на някой пак да отварям.